Здравейте! Добре дошли в нашия STEM център. Имам честта да ви взема това интервю, като ще ви задам няколко въпроса за нашия STEM център. На мен ми е много приятно. Благодаря за поканата и много успех на всички вас, на учениците, на учителите, на директора. Имате страхотен директор, страхотна училищна среда и виждам, че сте много вдъхновени. Много благодаря. Какви са вашите впечатления от нашия STEM център? Създаването на добра среда, която да вдъхновява учениците, да изкарва най-доброто, освен знания, да им помогне да формират умения, да покажат своя талант, да го развият. Това е една от целите на създаването на такава среда. За радост, вашето училище е успяло да подготви един прекрасен проект и съм впечатлена от всичко, което видях. Разбира се, самата среда помага, но истински важни са учителите и учениците, хората. А тук в вашата гимназия видях наистина много, много вдъхновени и талантливи млади хора, така че от сърце ви желая успех. Успех на вашите учители, които се радват на вашите успехи. И разбира се, да дадете най-доброто от себе си, защото имате вече всички условия. Имате средата, имате учителите, от вас остава да творите, да мечтаете и да реализирате вашите мечти. Така, много ви благодаря за пожеланията, госпожо. Как виждате развитието на такива STEM центрове и STEM пространства в училищата в следващите няколко години? Последните 5 години всъщност се надгради идеята на настоящия и предишен министър, господин Красимир Вълчев, който заложи в плана за възстановяване и устойчивост именно създаването на такава среда. Защото фокуса върху математика, природни науки, фокуса върху уменията е основна цел на всички реформи, които мислим сега и аз като народен представител в Комисията по образование. Това е целта и тези модели показват, че сме на прав път. Вече са стотици училищата в цялата страна, които изграждат STEM среда и най-интересното е, че са много различни и че екипите, които създават проектите, всъщност стъпват върху това, от което има нужда тяхното училище. Вие сте професионална гимназия по дизайн и виждаме, че уредите, техниката, технологиите са насочени именно към вашата работа, за да може, когато излезете от гимназията, да сте напълно готови за реализация. Разбира се, пожелавам ви да се развивате и да се обучавате още, защото технологиите се развиват, дизайна също, така че винаги трябва да се върви напред, но това е целта и аз мисля, че тази цел си струва да продължават усилията. Това са големи инвестиции, но целенасочени в изграждането на млади хора, които са готови за професиите на бъдещето. Какви още нововъведения бихте искали да видите в образованието, освен STEM центровете? Бих искала да видя учебни програми, които да ви дават възможност в часовете по общо образователна подготовка да имате повече време за дискусии, повече време за формиране на критично мислене, защото информацията ви дебне от всякъде. И ако нямате уменията да преценявате коя информация е вярна, коя е смислена, да изваждате от информацията това, от което имате нужда за вашата конкретна задача, било то житейска или професионална, тогава училището не си е свършило работа, т.е. образованието, не конкретното училище. И затова е много важно да се променят учебните програми, учебните планове, така че да ви дадат това, което в часовете по професионална подготовка имате свобода и възможност да се развивате. Много благодаря. Този разговор остава с продължение и ви каним да бъдете гост в нашия подкаст. Благодаря много. Благодаря. На вас, на целия прекрасен екип, професионален, желая от сърце успех. Наистина сте добри и съм сигурна, че ще направите много интересни интервюта или дискусии във вашия подкаст, така че успех. Благодаря. Ще се радваме да ви виждаме отново на училищни събития като гост.
С удоволствие. Аз съм кръстница на вашата гимназия и се гордея с това. Госпожа Шошева ме покани преди години, когато училището беше решило да се нарече на името на тази прекрасна жена. И за мен това училище е като мое училище. Така че с удоволствие, разбира се, но на вас ви желая от сърце успех. Наистина сте добри. Не го казвам за запис. И аз не за запис. Очакваме се ви наистина, не само за подкаста, като цяло. Добре дошли сте на събитие. Пожелавам ви попътен вятър.